Здравейте хора, днес ще реактваме на Skibidi Toilet 64. Ние посетихме всичките до 63. Така че 64 е тук. Сега пускам. Брат. Воу! Това пекарня ли е? Те идват. Той се взе нов чук и нов пистолет. Джимана избяга. Да, то си има бомби. То си има щит. Давай! Ти там спикърман пуш. Така. То ще пусне бомба. Да, той ще я вземе. Той спикърмана чака. Хора, спомняте ли си, от когато го апгрейдваха, имаше такава бомбичка? Да. Уау! Виждате ли? Хора, вижте! Той е там, където е палеца нагоре. Виждате ли го, човека? Това е нов истър ек. Това е ново яйце. Да, те са в града. Да. Това е. Да, човек, това аз само намерих един истър ек от това цялото. Добре, хора, това беше цялото видео. Айде, чао!